Здравейте, Motorheads, 22 юни 25-та. Започвам с един кадър, който се надявам да остане накрая за картинка на видеото. Съмнявам, само се надявам. Рядък екземпляр. Време на време се виждат тук. Honda Runi, или както се произнася, Руни. Кой както иска, тъй да го назове. Красив мотор, мъчен за обслужване, много натруфен, което реално погледнато си е Honda Goldwing или Valkyria, кой както иска, тъй да го интерпретира. Че така де. Хубаво моторче, няма какво да ви разказвам за него. В интернет има достатъчно информация. Общо взето това е нахвърляно. Един хубав кадър за начало. Да го прехвърля на той, какво трябва да се направи. Този хубосник колегата беше го събрал. Кому е събирал, не знам. Не искам да прехвърлям отговорността на някой друг. Цялата работа е... Чай, че има много работи тук натруфени и не знае човек какво да гледа от буклуци. Бензиновата помпа му е сменена. Хубаво, помпата е сменена, обаче колегата сложил един маркуч за връзка, който всъщност... Къде е горкия? Да, който всъщност се оказа е такъв. Запали два пъти, гръмна от налягането вътре и повече не щеше да работи. И 10 човека се изредиха да въртят, обаче нищо. Та така де, пак частта се пада на Свети Петко, която кочина не ще да се оправи, да я дооправи, ако може да я съживи. И така. Това буклук още седи тук е на маса, защото не съм дошли частите за съединителя, че поръчахме всичко. И да ви покажа една стара машинка, където скоро време няма да си отиде. Който се поддържа в добро състояние. Ямашката 650 кубичка. Идеална желязна чук. Трака си, румоли си на метал, обаче е вечна. Нека те с новите пластмасовите дараци, дето ги правят и чопари, и пистови, каквито ги наречете, всичките са буклуци. Та така. Ами, няма повече какво да въдържа. Да съмятам, че е станало 100 часа. Това е положението. Ще им днес каква ще я свършим. Лека ви за сега, до другата седмица. Ако има такава.